Моето семейство. Benim ailem. Моето семейство е голямо и щастливо. Ailem büyük ve mutlu. Ние живеем заедно в един голям апартамент. Büyük bir dairede birlikte yaşıyoruz. Баща ми се казва Иван. Babamın adı Ivan. Той е учител по история. O bir tarih öğretmeni. Той обича да разказва интересни истории. İlginç hikayeler anlatmayı sever. Майка ми се казва Мария. Annemin adı Maria. Тя работи в болница. Bir hastanede çalışıyor. Тя е много добра и грижовна. Çok nazik ve sevecen biri. Имам един по-малък брат. Benim küçük bir kardeşim var. Той се казва Георги. Adı George. Георги учи в 8 клас. George 8. sınıfta. Имам и една сестра. Benim de bir kız kardeşim var. Тя се казва Елена. Adı Elena. Елена е студентка. Elena bir öğrenci. Всяка вечер семейството ми вечеря заедно. Ailem her akşam birlikte yemek yer. Говорим за деня и се забавляваме. Gün hakkında konuşur ve eğleniriz. През уикендите отиваме в парка или в планината. Hafta sonları parka ya da dağlara gidiyoruz. Обичам моето семейство много. Ailemi çok seviyorum. Ние се подкрепяме винаги. Birbirimizi her zaman destekliyoruz.